Здравейте, вие сте с поредния епизод на Virage Details. Днес имаме среща с това SLK 55 AMG в този интересен бял матов цвят. Колата е в доста лошо състояние, скоро не е поддържана на никак, чисто визуално, затова ще направим един хубав детайлинг. Подозирам, че джантите трябва да се демонтира, за да постигнем някакъв добър резултат. Те също са мат черен. Ще почистим интериора детайлно, ще нанесем керамично покритие за мат, след това ще го видите по-късно в епизода. Аз мисля да се възползвам от хубавото време, от атмосферния V8 и сваления дюрок, да покара малко на вътре. Тръгваме към студиото. Нямаше как да не се възползваме от хубавото време и отворения покрив. А атмосферния V8, чувате го, допринася страшно много за това усещане. Малко повече за него. Това е 5,5 литра V8 атмосферен двигател с 420 конски сили и 540 Нм. Това означава от 0 до 100 за 4,6 секунди, което е доста добре. Това е автомобил, който на практика няма наследник. Това е вече един неизчезващ, а може би вече дори изчезнал вид. Както вече казах, това е един вече изчезнал вид, а не изчезващ. Малка джобна ракета, къса, широка, с голям V8 отпред, задно предаване. Това наистина за удоволствие. Типичното боботене на AMG V8 няма равно на себе си. За съжаление, почти целият път до момента е спускане и двигателят не се товари особено, но на спортен режим определено показва характера си. Истински V8 саунд от Mercedes AMG. Наслада!
И така, SLK-то е готово. Какво направихме с него? Почистихме боята, тъй като тя мат, не се полира. Направихме химическа деконтаминация, да отстраним всички налепи, след което нанесохме Gion Matte Evo, което е керамично покритие строго за матови автомобили. Демонтирахме джантите, почистихме и тях детайлно и на тях сложихме керамично покритие. Същото направихме и с интериора. Сега следва да направим това, което го правим само в нашия канал за момента, а именно да покажем как изглеждат колите, преминали през детали в реални условия. Но времето е прекрасно, слънчево, зелено. Вие се абонирайте за канала, последите ни в социалните мрежи, аз тръгна към Витоша да я поснимам. Често пъти съм казвал, че една луксозна или скъпа кола спира да бъде такава, ако не е поддържана, ако е мръсна, ако е захабена. Това е идеята на детайлинга. Да ни радва с добре поддържани коли, приятни за каране. Това се случи с това SLK. Резултатът е наистина приятен за окото, приятен за каране, приятен за снимане. Така че ако искате да гледате още такива трансформации, още веднъж ви призовавам да се абонирате за канала и да ни последвате в социалните мрежи.